Здравейте, аз съм Ерхета, вие сте с моя канал Game Universe България. Много време се канях да запиша клипче за сборка от карти за 1.49. Ето, че най-после го правя. Всъщност сборката не е моя, а е на един блогър, който се казва Добро Едит, Дмитрий Доброволски. Аз само съм усъвременил версиите на картите, които той е сложил, и малко съм добавил по нещо. И така, значи, почваме с Сибир Map, после имаме Great Step Including Aral модел и Dev. Това е Great Step Казахстан, който е от групата на Добро Едит. Southern Region Map 12.2, също от тая група. Road to Asia Models 2, Model, Assets, Dev and Map и Road to Asia Fix. После следва Volga Map, поправена пак от групата на Добро Едит, Rus Map Dev, Promots, почваме да редиме Assets, Models 3, Models 2, Models 1, Media Map Definition или Convoy Mode Support, според зависи какво искате да играете. Ако сте за Single Player, слагате Definition, за Multiplayer слагате Convoy Mode Support и последния промотски файл DLC Support Package. Нататък имаме Middle East Assets Dev and Map, Израел и Ливан Open Borders. И тук слагаме един файл, който позволява да караме промоц, да караме съдържанието на DLC Западни Балкани върху промоц, който още не е адаптиран към това DLC. Но това е файлчето, казва се Promotes and West Balkans DLC Merch. И към него има един add-on, който е за Южна Сърбия и Черна гора. Има линкове в описанието, ще оставя. След това следва проект S6 и Hotfix и Road Connection за него. Zut de France, това е карта с няколко града допълнителни в Франция. Полантре Билдинг Асетс, Моделс, Мап, Дев. Следва Рус Мап Модел и Рус Мап Мап. После имаме Румъния Екстендед. Това, което е Румъния, България, Турция и Украина. Слага се подред 4-3-2-1 Кор. Това тук, където го виждате, е платената версия, има и безплатна версия. Линк ще има в описанието и за двете. Нататък Азербайджан, Грузия. Азербайджан, Грузия с южни регион конектор. Румъния екстендед с южни регион конектор. Общ конектор за Румъния Extended Rus Map, Polantre Building и Promots, плюс Promots Middle East, който се казва Hybrid Plus 2. Проект Кавказ от групата на Добро Едит. Париж Rebuild, Шведски острови и подложката, ето са две мап. Така, това е общо взето сборката. Ето сега да видим как изглежда тя на картата. Така, пускаме картата. И ето какво имаме. Достатъчно голяма сборка, за да може да се кара доста дълго време.
Значи, какво имаме? Почваме с Париж Ребилд и Южна Франция. Проект Е6, Шведски острови, Русмап, Поланд Ребилдинг, Промот с цялото това, Промот с Мидъл Ист, Румъния Екстендед, Южния регион, Сибир, Волга, Казахстан, Род до Азия. Предостатъчно за каране. И така, пожелавам ви приятно каране. Аз бях Ерхет, а вие бяхте с моя канал Game Universe България. Чао и до следващия път.